Здравейте, приятели! Това ще бъде сигурно първата ми серия за игра, на която и да бъде игра, която ще записвам в YouTube. И избрах тази игра, която много интересна, намерих я в Steam, съвсем случайно, просто си разгледах free-to-play игрите и Creativerse, нещо като Minecraft, само че доста по-добре измислена, хората много я харесват, отзивите са много добри, явно. И просто ще да си сваля. Още не съм почнал да играя. Гледах някакви клипчета, много ми хареса за какво става дума. И затова нека почнем да я цъкаме. Не знам дали това е прекалено силно. Музиката на играта по-време в ушите ми бучи като не знам какво. Окей, world name. Пас. Пас се вижда, what the fuck. О, добре, това ще го закрия допълнително. Окей. Създаваме си света. Creamy Link's World. Това е много красиво. The fuck е... Окей. Значи започва... О, боже мой, колко е красиво и защо за Бога сме над всичко? Окей, Southwest North, окей, горе имаме... Какво е това? Изобщо... Вау, what the fuck? Окей, кръста ни е това там долу вдясно явно. Окей, явно това ни е ръка... Какво сте вие за Бога? Моля да се взема. Окей. Equip. Явно това се... О, вау! То ни бие обратно. Перфектно започване на сериите, дами и господа. Окей. Значи това се бием. Това дори няма... Добре. А това какво е? Ами че е някакъв покемон, разбирате ли? Само че... Това... Не мере... Аз просто ще си отида и ще се опитам да... Не! Окей. Не умряхме, а това ни бие, така че ще се избягам. Окей. Имаме бар отдолу. Явно така взимаме неща, така че давам съзнанието ми от макра, просто ще взема дърво. О, вау! Окей, не искаме да параме долу в пещерата все още. Окей, ще се мърдна от тази пещера. Скачаме доста на високо, впрочем това ме кефи. А какво е това? Защо имаме къща в бара? Моля да си построиме къща. В смисъл, легит къща. What? Окей, явно това може да си построиме къща, ако имаме достатъчно материал, но сега нямаме такива. Така че просто ще продължа да си правя това. Q е T. Wood Sword, окей. Ние имаме някаква бухалка тук на име... Как се казваш ти? Тук си имаме атака и дефенс, окей. Touchstone to use teleport, значи може да телепортираме. Ще събираме дърво за сега. Нямам идея какво трябва да правя, дори тук има, не знам дали има нощ или ден или чудовища. Но явно, щом денем има нещо, което да ни бие, значи би трябва да има и нощем нещо. Гъби? Не знам. Имаме ли инвентар? Защо само това ни е... К? Oh, what the fuck?
Окей, това там изглежда опасно. И няма да го доближавам все още. Така че ще отида да си взема още малко дърво и всъщност това ми иска 5 дърво и едно вайнче. Това там прилича на това, което май си иска. А от нюска далеч мога да бива. Окей, това не е това явно, което... Това е самото дърво, се нарича мос. Окей, не ни върши работа. Ще взема... Може да вземеш листата, окей. Значи ни трябва специален уред за това. А защо за Бога има дърво вътре в земята? Един Бог знае. Айде нагоре. Това дали може да играе мултиплеер? What the fuck? Процесор. Окей. Мост торч, може да направим торч, окей. Това е нормално. Врата. За вратата не иска beeswax. Окей, значи тази ще мерим и пчели. И вайнове, в смисъл... Къде да мера вайнове за Бога? Това просто изгледа... Ти ли си? О, ес! А това там изглежда по-интересно. Аре. Окей, yellow flower от дърво. Няма лъж. Окей, взехме колкото можахме beeswax. Но сега искам си намеря вайновете, които желаеха за създаването на този меч. Нямам... Там изглежда нещо. Да, ето Vines, окей. Vines ти ли си? И там виждам още пчелни неща. Айде. Аре бе. Заби нещо. Окей, вече имаме 8-9. Тук е много смут самото фармене на материали. Окей, нека вземем още Vines. И ще минем за събирането на това, което минахме и не знаехме за какво се използва. Аз ще взема още... Всичко ще взема, защото нямам идея за колко ще ми трябва. Окей, всъщност каква е целта на тази игра? Окей, мога да красна едно такова. О! Имаме си нож. О, вече може и... О, вау, това ни дава 6 отгоре. Инвентара ни е... Аха. Окей. Не харесвам да имам неща на... Това му ли го и се фърли? Окей, вече това не ни е потребно. Гъбите не ни трябват отпред. Нищо да си съм се ни трябва отпред. Окей, нека се опитаме да убиеме нещо с това мачете дървено. Айде бе, живот имаше толкова много. Ето те! Ние сме на малко кръв. Не бих рискувал, че... това ни трябва. Не помня за какво беше, но трябва. Иначе вие хора как сте тази сутрин? Аз не съм лягал от вече 24 часа, просто се лутам в къщи и си цъкам игри. Окей. Това вече бяга от нас. Или онова е било бъдното, или... Айде умери да е. Опа! Окей, значи взехме кожа и rubber band. Nature rubber band. Окей. What the fuck? Значи вече мога да крафтиме такива работи. Аха. Окей. Mining cell.
Не знам дали искам да го правя. Мисля първо да... Не знам. Искам ли да го правя? Не знам, мисля да убия още няколко неща, ще ходя да си пробва късмет с онова там. Миналия път едно такова ни уби. Айде сега ще пробвам едно в едно. Опа! О, шит! Нига! Kite abilities! Нека покажем колко добър ММО играч сме. Опа! Окей, взехме си кокали, кожа и Global Goo. Окей, има някаква лепкова смес. Аз съм много малко кръв и не желая да се бия с когото и да било. А това... Спиш ли? То спи! Това е толкова сладко. Айде, няма да им притесняваме съня, а това дърво с дупка ли е? Бе, за какво би си използвала на такова нещо, нищо ще го взема. Не знам на къде дори да ходя, в смисъл. Ще си направя на такова. Ама... Окей. За какво се използва това? Това ми е подобрение на самото... Самата аутоатака ли? Какво? Явно да. С това май събирам дърво по-лесно, след като го апдейтнах. Не знам да виждам разлика. Но щом казват... Добре, няма значение. Екстрактор и процесор. Какво иска Stone? Добре, как гледаме то Stone? Не знам дали като в Minecraft просто копая надолу и да има Stone. Тук няма клякане. Окей. What the fuck? Мишката ли ми се бръдна? Окей, тук има mushrooms. Опа, не, това не е stone. Но явно тук за да казвам, че ти трябва crafting table, което е nice. Окей, ето ни stone. Нека съберем колкото можем повече stone. И може би това ще ни е първото установено местенце, в което да си живеем под земята, тъй като нямам идея дали е хубаво си под земята или не. Окей. Тази ръка изглежда толкова крипи и детайлна, просто не е истина. Окей, значи, общо взето, столна е на около... Колко реда под земята? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Подвели, мога да се прескача тук. Това е fucking nice, окей. Това мога да... What the fuck? Това е толкова... Нищо не видим обаче. Нещо грохти. Уж копая навън. Не знам дори къде копая. Окей. Копахме навън. Окей, нека си направим едно стълбище. И имаме 27 стон с нас. Какво може да си направим? Не и това. Процесор. Значи в действителност тук като направиш нещо, явно просто ти го апгрейдва автоматично. Значи процесорът ни демек ние, или това, което сме ние, или... Нямам идея.
За какво ми беше това сега? Полшенки. Окей, торчове. Дали работи по същия начин? Какво направих? Изядал гъбите ли? О, what? Какво да ти правя сега тебе? Това ни разделя... това ни е крафтинг тейбъл общо взето. Ами искам да се те взема. Да видя къщата ни. Къщата ни колко материал и ресурси какъв иска. Искат грас 37, Nature's Carpet, окей. Иска листа. Окей. Не знам. Не знам какво да правя. What the fuck? Окей, ами ще събираме трева, предполагам. Това е ултра weird. Добре, какво ни апгрейдва следващото такова? От Wooden Power Cell, the stone fuel is in here allows you to travel in shallow. Окей, значи по-тъмни пещери, мика. Ма за сега пещери някакси не ми се иска да влизам, тъй като не знам какво, къде и защо. Така ми се заспа. Изведнъж. Окей, Значи може да си направим това от дърво. Може би това от камък. Ще се почна с... тук има гъби още. Ма това се хъби. Уин на това прасе. Значи стана 6 вечерта, в смисъл игрално време. Долу няколко секунди са 1 минута. И вечерно време нямам идея какво ще прави. Или какво ме очаква. Окей. Ти дърва съм и имам 11. Окей, нека вземем малко дърво. Тук не че си нямаме много. В тази игра дървото просто се намира лесно и явно. Взимаме дървото ние. Не знам, мисля около 40 да взема толкова колкото ми трябва за къщата. Може да взема трева, ние трева вече имаме. Трябва някакси да изнамеря още такова дърво с дупка, плюс бял дърво с дупка явно, така пожела, така пише. Той искаше и листа. Не се бъркам.
Окей, музиката става все по-зловеща и по-зловеща, просто защото се стъмва. Самото време си че се стъмва. Ние взехме колко дърво? 61, вау. Окей, нека... Какво е това? Red flower, окей. Red flower. Значи тук цветята или цветовете като цвят. Цветовете като цвят, растат по дърветата. А гъбите може да си ги ядеме ето така. Окей, а какъв този лъч? Нямам идея. Но нека пробваме пак с къщата. Искам и 33 такова. Окей, значи трябва... Имаме това. Ще си набавим това. Имаме това. И това. Абе, ние половината работи ги имаме, бе. Окей, нека бързо имаме още малко време. Това там слънцето ли? Боже, колко е реалистично. Мисля, светлината, която лъчите даваше. Окей. Ще вземем такова, защото ни трябваше. Листа трябва да си намерим. Окей, става все по-тъмно и няма представа какво става. Тук не видях да има някакъв вид мод. Аха. Тук точвете не са особено светли. Това местенце изглежда доста нит. Може да го останем за сега. Цяло ми се иска да са навън. Не знам, може би тук в тази игра вътре в пещерите се спамва каквото и да е било, дори да е осветлена. О, небето е толкова красиво. Мисля, че е време, тъй като стана 7 часа, да се закусва с вафлички. Ная! Малко водичка. Окей. Трябва ще мериме дърво от дупка. О, what the fuck? Какво си ти? О, не, нига, не. Ти си нощно прасе, окей. Значи нощните прасета не са хубаво нещо. Окей, даваме го по бабешкия начин. Окей. То не би трябвало да мога да влезе оттам, сега ще слушам. Оп. Добре. Какво ни трябва за това? Имаме, значи, ето имаме врата вече. Фурничър още ни трябва. Искам само да видя, но май няма да имам място. Ще открия достатъчно място да видя къщата, дали имам достатъчно материали за нея. Добре, така много тъмно. Има ли начин да бъде по-светло? Visuals, на мен всичко ми е Fantastic Quality, окей. Резолюция, окей. Ми не, явно каквото е такова ще бъде. Окей, това не е хубаво.
Нека ще отворя едно таванче, не би трябвало да мога да прескача толкова на високо. Освен ако това... Да, не би трябвало да мога да скоча там. Имам вяра в невъзможността им. Окей. Ще един ред, тъкмо да си имам материали. Толкова е смут и тук явно трудно може да си изхабинеш. Ей, листа нямаме! Окей, това не е готино. Това хич не е готино. Нямаме листа. Ще рискуваме ли ние? Може би да. Окей. Явно нощно време има някакви трежърс, това го нямаше преди малко. Убеден съм. Окей, тези нощни пресетите сега явно не ме виждат, много се радвам за което. Абе, колко листа ни трябваха? Някой да просто никой не му ми каже. Ами, ще взема всичките тези и ще взема малко горе, за всеки случай. Но това само да не ме забележи. То си ме вижда много легит. Или е много дружелюбно и решил да бъде добро с мен, или ще ми скочи от изневиделица и ще си умра. Явно тук няма стакове до 63, защото имам 80 пръста, което това и глина или каквото е. Окей, би трябвало да съм готов с листата, само направя 20 и ще се приберат тук долу. Да, това е пръст е какво? Да, пръст. Ами, ще сложа още една точка тук. Тук. И да, това няма да ни стигне. Трябва да правя поне още един ред. Толкова е смут. Много е приятно. Окей, явно тук ако нямаш рейндж, не се получава особено. Окей, сега. Ами имаме имаме такова, имаме, всичко имаме май. О, вау, не. Нямаме всичко. Така имаме само 26. What the fuck? Окей. Странно. Така ми отчита само едно. Не знам, ами добре, дами и господа, това ще бъде първи епизод и първата вечер от Creativerse. Беше ми много приятно да поиграя. Мисля да се решите малко повече за какво става дума и ще продължи. Не, пич. Не, няма да умираме сега. И като за първи епизод да си умреме като хората. Окей. Явно ни запазва всичко. Или не всичко. Да, инвентар ми беше почти пълен, сега е почти празен. Окей. Да, няма и вайновете, няма и повечето работа. Глупава работа. Не. Окей.
Ами добре, дами и господа, ще се досправяме утре или по-късно днес, когато ще записвам. Беше ми много приятно и това е Creativerse. Creamy Link с Let's Play. До скоро.